хора се раждам отново. Влизам тихо в сърцата със святото слово. Благодаря ви, че пазите спомена жив. Но вижте ме днес, аз съм тук милостив. Не търсете в календара точния ден. Не е важно кога точно бях аз роден. Аз платих цената за всеки от вас. Чуйте в тишината моя кротък глас. Не е важно кога на земята дойдох, а кога ме прие за свой спасител и Бог. Аз съм този, който съм вечна светлина, носещ душите ви мир и топлина. Защо има съмнение във вашите сърца? Нима не знаете, че сте мои деца. Щом някой ме пусне в дома си студен, аз се радвам за него, той е спасен. Когато чуете името ми някъде там, знайте, че никой от вас не е сам. Не чакайте утре, не губете деня, отидете при радостта, при любовта. Живот е дар, който аз ви дарих, във всяка молитва и във всеки стих. Аз съм вашият път, вашият мир.